Ik was agora, Assam Sawyer. Assam Coco! Nie jest Mietwy Gaming i dneska ktoś trenerem wygrata Rocket League. Kiedy coś tu pokażę, co mamy dobre te futboliści z kuli. Direkt no play. I os No pa. puskamy na... Draga, tam bita. Dobre, Pusta. puśćcie bito. Započujemy, dragi dami gospoda. Na sudece. I na ciała, to jest dobra, że na wszystkich na stadiona, to kum fan. Oba, no Ракета как мне сбито. лига, то интересно, как только вот игра на Steam, но игра уражает, игра чудо рекордно, так да не спаси только что, коллега. Баче, ти нечто не можешь справить, мне сестру, я ще го пречу на то. Давид Симпсон, давай напред. Добре, браво, айде, играме. Браво, браво, опа. Тут не трябваше остатка. Ой, без да ма блъскаш не можеш. Так. Ай! Е, само гейджет ли шейки, Криво, мандел. криво. Криво. Ух! Нема, нямам буст. Нямам буст! А! Не очаквам да се размине стопката. Добре. Добре, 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 добре. Ас, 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 ас. Ти де ти? Ой! Защо са бумнахме? Не думай. То по-скоро той да бумна. Доколкото... А, че му префърли топ, чега. Аша те. Опа! Само ми е още аща бумнахме. Ама не дей се стремя да го бумнеш, ами стреми се да вкараме гол. Нямаше Бум! бумнеш Един тук, от мамата. мен. Ооо, че му префърли много, братон. Гол. 1-0 повеждат на оранжевите играчи. За сметка Аз на... ще... Сивите. О, Е, аз сега съм. гляко. Аз съм, аз съм, аз съм. Остей ми, остей ми Джанго. първа топка, остей ми Не, първа аз топка. съм, аз съм, аз съм. Ето къде ти оставим в поста на. Еми, ще да... Ой! Ма не към нашата врата, бе, Коки, към тяхната, бе. Си, търсиш в оранжевото да влезе, бе. Майко, майко! Вади! Боснах се в туито. Боснах се в туито и нямаш къде да изваря. Мамка му стара. Аз защита не мога да играя. Аз в началото съм звезда. Началото вика със звезда. Ама, то ти направо за малко да влезе. Да. Аз по тавана А, карам, брат. моля! Как се размина тези стопката, ти май тапли спреш? Иха! Боснах. Оу! Боснах всички ви. Няма проблем. Али! Ето тук стана интересно, че може да... Давай, давай, играя! Ма не натам, защото там са ти двамата, нямаше смисъл това. Ти си. Добре. Глава, Добре. брат. Глава е пета, спася това Е, турнир. не! Изтървах я. Изпуснах я по много гаден Нищо, начин. нищо, нищо, нищо. Аз ще отиграя. И нищо не направи. Тос пък откъде? Как успя да лизнеш тебе? Този го изгаряме. Той няма как я лизна. Ай, брат, като го биш, то не поема. Ау! Иха! Тук го прехвърлих Добре, преди. този бъд не скача колко колите обаче. Але! Тук ще влезе. Е, май та правата. Не, Пръскат на 3 на 0. не. Ага. Тук, между другото, не знам, можех да изваря за малко. Тък му тръгнах да връщам. Ама... Не! Не стана. Аз ще имам да босна един Не брат. стана, както искахме. Бум! Където и топка. Изгаряме я готова. Браво, браво. Не. Браво. Не, тук се размих много брутално стоп. Ти си си. Ама не ми се качи Да, отгоре, бе. аз съм отгоре Не ми ти. се качи отгоре, бе. Уния. А как ми взех Единият буста? ти иди зад, бе. Дай Искай да да... си направя камикат. Няма Ай, да... я! Къде си? Ма не мога да вземем буста, бе, дай, бе. О, ес, как ме лизнах. Да не можеш да отиграй там. Мамам, ой. Ей, ко стана? Миха, чай, че фръкнах. По много брутален начин. Мали, казвам се човек. Не така мелена прави Не! визата се. Чакай ме! Не! За как ще ме изпускаш? Ти тъп ли си, брат? Кой ти става?
Как ще ме Уважаю пустиш да тебе? Как ще ме пустиш тебе, та мене варей, бе? Бах ти уното, А, бе, сега нямам си играят 3 в 1, бе. нищо не правя. Ха, уйли. А, нищо не правя. Ако я дигнеш, ще обичам вече. Няма да то обичам вече. Колко ти бъдат, брат, аз не мога да оцеля. Един път ме удари и... Един от как го изгърме. Али! Гона, Ади! гона, гона, гона! Ай, не можах да я догоня. За колко малко да я догоня, бе? Опитах, опитах. Ма, че ни пръснаха тук ти. Мале, че на пръснаха тук ти, брат. Направо нямам думи. Газ! Влизай в топката, брат. Влизай просто в топката. Айде! Ебати. Не бе, те страшно си ми оставиш. Айде, отигравай. А да ти да та стаеш да остави кай. Ме аз чак да ударя този той. Прехвърли ги, айде играй. Не бе. Не се блъскай в мен бе. Ама аз си в тях са боткам бе. Чакал. Не можах да я нанижа. Гинай ми се Оу, спричи. ще му обрутам тост. Че ме е босна? Бас, колко люто! Няма как да я вкара. Брат, ако знаеш такви пиксели ми... Дай поне един, Моментално. гол такъв за почетен бе, мамочката му. Един почетен гол бе, дай ми го бе. Али, какво направи? Карай я! Живей, брат, от гумите ми! Ау. И добре дошли, драги зрители на DFH Stadium за днешния двобой. Тук отново неразбирателство в силния състав, виждаме. Явно, че всичките игри, които бяха изиграни до сега, не им помагат да се разберат особено добре. Не бе! Оле, как ще лезнеш той бе, циганяр? Марш от тука! Абе, марш ти казвам бе! Слави, топка! Да, аз се видях, иска да си овладя, хубаво, ама то чакайте нещо. Супер интересно. Айде, дърпай се отка. Опа, то не трябваше да го дърмате, нищо. Живи, здрай. Дом! Мале, тук си. Не, няма къде пани там отгоре. Ари, бе. Бе, тап ли си пресне? А, тръгна напред, айде, хубаво. Няма къде да го удари. А, удари ли тебе? Мангал. Мангалите там. Мачо го прехвърли. Е, не, бе, как няма да е на нише хубаво, бе. Честно да се кажа, предпочитам истинския футбол. Коки, ту ще влезе ли? Я! А как ми го кисна? Наруто! Как ми го взема? Мале, С брат, бута, майка! това си влизаше, брат, директно, бе. Как му ми вземеш гол, бе? Ти бе лес такъв, бе? Да, но не Бах е ти ли ми само гадно. директно, защото малко го удари Брат, за да ти си влезе. влизаше, вътре. Опа, грешна страна. Не, той от тях ще иш да го увади. Нямаше, брат. Тя топката ги подмина и Тук! двамата току-що. Не! Не, бе! Как го оставиш, бе? Шет! Как ще го оставиш, то с тебе? Покривай го, бе, майка Как ти. ще му оставя? Аз не мога да видя топката! Покривай го, бе, Не майка. мога да се мети толкова бързо мишката, че да виждам нон-стоп И не топката. си ли на Това е болкем? Защо не си на болкем? На болкем съм, бе! Е, тогава как не виждаш топката, бе, брат? Това е единственото нещо, което би трябвало да виждаш най-много. Ние виждам постоянно, бе, брат. Спускай я. Стой! Едното бус, моля, ма спаси! Ай, го! Ще влезе! Оле. Айде! 2 на 1! 2 на 1 има надежда! Тук едното ми буст умря. И добре, че този ще се изсули, брат. Не знам, да мине покрай мене. Михел Шумахер. Мамкам. Как го направи той да останеш там, само не знам. Ей, разбирах се. Ти си. Добре. Боскане! Боскане! Бегай! Гоу! Айде! 3 на 1! 3 на 1 какво попаде?
Добре. Не, добре, добре, да. Чакай, Бей! бро, чакай. Куцо отряска у мене. Добре. Браво, браво. Обаче аз го вкарах, ето и хетрика за мен. Как ми го взе, Брат, мазенче? нямаше до по-добре те, защото иначе нямаш как да го вкараш. Е, да. А, не, гледам, ако бях скочил, щях да я Щеш да избра. изкараш. Тихо. Остай, ма да си не измисля. Щеш да изкараш. Ой, чакай, полегай. Леко, ще се кача отгоре ми. Коса китриш отгоре ми, къде някой маймуна. Иха, туско набре. Абри, чет, не дете. На то сега контролите са без обърканите, Ей, чест. брат, имаш мишката и това и дабо ясно. Ама, то сме бумна. Нищо ти няма. Добре си. Чакай, не блъска, бе! Чакай да вкарам, бе, брат! Къде е Боже, топка? Къде е ти ще топката, бе? Чакай, бе! Ей, ко набрай. е Чакай, че не знам какво се случи. Не, долелец. не А. можах Това да се настигна! 4 на 2! Нямах достатъчно... Ако имах 100 буст, чак да настигна. Тука, тука много се ако изложих, брат. Тука много се изложих, между другото. Уй, как профуча! Бахти му. ау, то как се спира, брат? По най-женствения начин се Не, спира бе, по колко двамата, чакай, брат. бе! Дун, дун, дун! Ой, чакай, ой, какво става тук? Чувствам се на тарвата на блъскащите колички. Ето и бати го сега. Но, но, но! Мали! Ааа! Сами ще дам изден чат на ебат! Чик, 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 не? Ела ми бе! Бубкук! Джанжун! Ма, защо лагна Не такава? знам! Фак! Човече, ме нашли ми написа Гурман. Някакви кадри ми се загубих. При резултат вече 4 на 3, а? Ще могат ли сините да издържат все пак? Преднината си или пък оранжевите всъщност ще успеят да обърнат резултата в своя полза. Удар сега там, а? Рикошетто отстрани на вратата. Кокито с добра намеса там. Моля го прескочи или пък... О, мене ма прескочи, е бачих цигането. Сега кой вкараш му чумби мама. Не! Не! Изкарай! Не! Защо бях толкова назад? Защо бях толкова назад? Ето че 4 на 4 вече! Давай! Мамка му няма да стане. Овъртайм! Ето че сме в добавеното време на този двубой, драги дами и господа. Ще видим какво се случи сега. Ще бъде доста интересен. Двубой предполагам до последния гол, който трябва да падне тук и сега, драги дами и господа, не мога вече да говоря дори с толкова емоция в мен. Която е, нали, напрегнато е все пак, знаете. Тук обаче сега, тук ще падне ли попадението? Ще падне ли попадението? Не! Но това е гол! 5 на 4, край на този двубой, драги дами и господа, 18 секунди в продължението, 5 на 4, едва едва. Едва едва я добутахме. Тук не бях сигурен, Брат, в този път не пропуснах може я. да ме навиш да пусна.